Ела, Здрасти. какви неща правя тук в момента? Какво правиш? Торта? Написала съм вашето име, дом за всеки. Виждам за тебе Jesus. Това е от периода му, като играеше в Славия ли? Не, С белия екип. Но това е най-високата статуя на Исус Христос в света. Намира се в Рио де Жанейро. За мен това беше много голямо предизвикателство, когато посетих тази държава. А ти много пътуваш. Аз наистина пътувам много. Може да погледнеш примерно самия ми хладилник. Това е една малка част от магнитите, които имам. Тук става война в къщи, ако някой мине и бутне някой магнит. Аз за това, както виждаш, отстрани гледам, не се завирам по-нам. Да. Работи ли камината? Камината работи, не е просто за красота. Искаш огън да ти дам. Семейното огнище. Силата на огъня, да се стоплиш, така да се почувстваш малко по-добре, да отвориш така сетивата. А с токчета ли си ходиш у вас? Не мисля да те посреща с пантофи и халат, но ще да бъде вече прекалено. Ще от главата за краката, да, права си. Това да се изреже. Носа. Кожите специално са Беше, не ми снимай донесени обувките от Бразилия отново. Телешка ли? Да, всичко това е съшито, ръчно, едно по едно. С бели конци, както се Ами казва. то си с бели конци, да. Assim você me mata. Сега нарочно ли то Пауло Коелho го слагаш тук да го види? Виж сега, колкото е клиширано да звучи, че всички манекенки четем Пауло Коелho, не. Това е една от тези книги, които аз харесвам. Разбира се, не харесвам всичките му книги, но тази е една от любимите ми. Момент, сръточи се. Погледа, брадичката. Къде е брадичка? Брадичката леко. Ще падне Пауло. Виж колко е хубаво да ти е плоска отгоре главата. Так. Тук ще е по-бавно. 2, 3, 4, 2. Значи няма да се лигавиш. Да ти кажа, получава ти се. Този камък съм го правила лично, колкото и странно ти звучи. Бях с една вестникарска шапка. Заедно с дай ти си, майстора. Да. И заедно с него аз му подавам, той лепи. След това аз отдолу искам да налепя, той им помага на мене. Беше ми много готово. Много си сръчна обаче. Биваме, да. Едно огледало не трябва да бъде наполовина на човешкия ръст, защото така човек може да се разболее. Трябва да бъде колкото да може да се огледаме от глава до пети. Дойдохме си на думата. Ето е короната. Искаш ли сложна Да, главата? искам, разбира се. Утре, ако ти излезе име, не съм виновна, съжалявам. Ама ми излезе име на мене. Не си много надарен от към гръдна обиколка, но в крайна сметка... съм като шегите си. Искам да видя това огледало отгоре. Искаш ли да си полегнеш? Да, искам да си полегна. Катрин, искам да те попитам нещо. Слушам те. Мислиш ли, че между нас има нещо? Дай да станем част още от казармата, като легна някъде и веднага се успивам. Успивам се. Накрая ще спием по едно кафе с златен прах. Предполагам, че не си пил златен прах. Никога не съм пил златен. Това е истински златен прах ли? Това е абсолютно истински, автентичен златен прах, донесен е от Токио. Сега сложим малко злато в твоето кафе. Добре, малко и утре, обаче. който така те потърка, ако нещо почне да му върви, да удари нещо от лотарията, Добре. да знаеш, че от мен са тръгнали нещата. Повече, да ти сложи, май ми се Това за свиди. колко пари горе-долу? Сега го разбърквам. Виж колко съм така. Много си. Не ми се свидиш, ще Не ти сложа се още. Бъркай и пий злато. Взема ми се лепне на зъба. Такава груба манекенка не съм